трябва да кажем нещо много ясно. Ние преди около 15 дни бяхме на среща в МРРБ, където се срещахме с изпълнителите по всички участъци от Южен обходен колектор и най-вече по Александър Стамболийски, с ВиК оператора и буквално подписахме линеен график, който те трябва да спазват. Това е нашия ангажимент, да държим на спазването на техните задължения. Това сме го направили като община. Как върват нещата, господин Кунчев? Какви са санкциите, ако не го спазят, защото и други линейни графици бяха правени, господин Кунчев помни. Той ги е уреждал. Ами те са поели ангажимент пред МРРБ, който им е ръководния орган на обекта. Оттам нататък какви са санкциите, самото МРРБ ще ги налага. Тоест, какво значи това? И участъци ще се пуснат най-близко време. Това, което сме поели като ангажимент, те са поели като ангажимент, да бъде готов Александър Стамболийски до края на януари, мисля. Точно. 31 Целия. Като оставяме кръстовищата, които са ключови, за да може да не се нарушава целостта на, т.е. да нямаме нарушение на движението. Кръстовищата и на Кукленско, и на Коматевско, и на Пещерско ще бъдат съответно направени в летните месеци, както направихме и през това лято, да имаме повече работа през лятото, както изисква, защото тогава ще имаме по-малък трафик в града. Така че сме направили всичко възможно, ние като община, да им зададем правилните условия да работят. Това възможно ли е, реално ли е? А те имат още много работа. Януари да бъдат готови тези отсечки. Те са колко? 2-3? Две. Остават им 2 отсечки. До затвора. До затвора отсечката вече е положена тръбата за обратната вода, както и правата вода. Тоест там вече върват на възстановяване. Там мога да кажа, че миналата седмица асфалтираха до техникум по машиностроене и от миналата седмица вече слагат бордюри в посока към затвора, към Димитър Талев. Целта им е до 31 януари да асфалтират до Димитър Талев. Така, тази седмица трябва да асфалтират от Болград до Стефан Стамболов и изцяло улицата да е готова. Там вече са положени и обратната, и правата вода. И в момента от Болград към Коматевско върват с голямата тръба, с ФИ 3000. Там имахме миналата седмица отново среща с изпълнителите да забързат малко дейностите. Аз съм се обадих във вторник, те в петък вече бяха положили 2 тръби, т.е. имало е файда от това обаждане, от тази среща. Идеята е до 31 те да излезнат януари, да излезнат на Коматевско шосе.